Собственикът разказа, че запалил котлона за газ, за да вари зимнина. Когато обаче изляза от пристройката, се чул страшен гръм. Оказало се, че гъста изтича, запалила се и предизвикала взрив. От него се съборени две стени на сградата. Огнеборците са успели навременно да потушат възникналия пожар, а полицията установява причините за инцидента. Ние бяхме тук отзад с съпруга ми, подварях прясно мляко и изведнъж гръмна и излязахме, то гореше. И това беше. Страшно ли? Пожарната, страшно, да. Добре, че ни гръмна бутилката. Лошо щеше да стане. И няма жертви, няма ранени хора, най-важното. Всичко друго ще се направи. Няма ранени хора. Първо се чу гръм въобще? Не, изведнъж гръм, да. Изведнъж голям гръм. И това беше. Почнахме да хвърляме вода, тук варелите бяха пълни, докато дойде пожарната и казаха, че много добре сме направили, че сме хвърлили вода. Защото отдела хвърлихме не става. Експертите са категорични, че трябва да сме особено внимателни с газовите бутилки, особено в жегата. Най-важното е да са пълни максимум 80%. Бутилката трябва да бъде на лесно достъпно и проветриво място, в помещение над равнището на околния терен и по възможност с естествена вентилация. През лятото обаче те трябва да бъдат задължително и на сянка, тъй като от топлината газът се разширява и ако бутилката е препълнена, е възможен взрив.